Ще ти дай ли ми цигара, бе? Кой ще ми направиш? И кой ще ми направиш? Клас, стани, клас, мирно! Няма нужда да ставате, знаете, че съм от добрите учителки. Сядай! Да, вие сте най-добрата. Константин! Да. Пак закъсня! Не, не, времето, времето бързаше. Времето избърза. Сядай, сядай! Че. Къде си, брато? Така. Това, зубъра, мама, е тука. Ме не съм зубър, бе. Поне си трезвен. Айде, по-спокойно. Мислиш ли? Така. Мислиш ли? Мисля, да. Тихо. Да, знаете, че днес ще оформим успеха за срока. Надявам се, че сте се подготвили. Учили сте както обикновено, нали? Как? Много. Димитър, ясно. Значи, както обикновено, нали? Мен, какво стави, бе? Цяла нощ сме наливали знания. Да, както обикновено. Що се клати там, че така? Така, надявам се да ми отговорите поне... Абе, вижте, мъкнете ли, бе? Да, другарко. Надявам се да ми отговорите поне на един въпрос, за да мога да ви пиша поне тройка, че да ми се махнете от главата. Айде. Ковачев! До, другарке! Мирен, така. Ковачев, искам от тебе. Кой е написал Патиланско царство? Патиланско царство? Хайде, да. Това е? Оле, мамо. Това е, виж, аз ще подскажа малко. Рамбо! Рамбо! Дай бе, братле. Почти е Рамбо. Почти. Как почти? Рамбо. Боси. Силен! Рамбо е силен! Супер! Не, не е силен този. Този Рамбо не е такъв. Значи, какъв ставаш като пушиш, бе? Браво, да излагаш ме! Лек! А, ето! Лек. Значи, Рамбо си... Кажи го, бе. Лек. Лек! А, Рамбо си лек! Браво! Рамбо си е лек! Да, бе, каза си го, бе, каза си го цялото, бе. Цялото си го каза. Абе, много трудни въпроси. Питайте ме нещо, мене да видите. А? С Фънки сме номер едно. Добре, ай, ставай, добре. Нищо не става. Константин! Да, аз съм Константин. Кой е написал разказа на Браздата? Питайте, на кой? На Браздата, чакай си запиши. Чертата на Браздата на... Добре, виж сега. Чакай, стой. Мисли. Знай го. Аз съм сигурен, че го знаеш. Елин. Не, моля, подсказвай, бе. Ще молим, ако му помогнете. Да, ще му помогна. Елин. Аз го знам, но що мисля? Елин. Елин Топозаков. Yes! Супер съм! Аплодисменти! Голем си, браве. Да. Къде виждаш хора? Не знам, той вижда хора, вижда аплодисменти. Цялата... Чакай малко, бе, слушай, бе. Елин, но не е Топозаков. Друг е. Този лично се пие. Елин? Е, как ще го пие? Кой се пие на другарко? Пелин! Каза си го, бе! Аз ли, бе! Каза си го, бе! Айде, зубър, едно, чукнеш, да. Бе! Бе, не съм зубър, бе! Ай, още един въпрос, така, за хубава една дебела тройка. Кажи ми сега, какви са Белчо и Сивушка? Белчо... Братовчетки! Го чувал, чакай, не се обажа. Питала ли съм ти? Не, ма искам така, братовчетки! Не питам те! Виж, пак ще натега. Белчо... Абе, тихо, бе! Белчо и Сивушка. Белчо съм го чувал. Белчо, Сиву... Ковачев, моля се, помогни му. Аз го знам, Дено. Помогни му! Моля? Покажи му, помогни! Помогни му, бе! Защо тогава викате му... Какви са Белчо и Сивушка? Му? Три! Мутри! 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 Не, мутри, не са само мутри! Шестици. Големи мутри са, братовчери са мутри! Не са мутри, ами са говеда като вас! Ах, Боже, Господи! Ще го оцелихме! Ясно казвам, да поскорим. Добре, Рачков, твой ред! Ми ти много двойки си навъртял тук. Кога? Кога? Слушай и следи моята дикция! Коя историческа фигура е известна с прозвището
апостола на свободата. Я да те видя са колко си. Тихо, че се концентрираме. Че си изтрия малко гънки. Добре, абе, аз какво се разправя с вас? Прибери си ръката, бе. Прибери си ръката, защото... Да се изтрия на гънки. Мирен, мирен. Айде, мисли. Ти мисли. Коя? Какъв беше въпроса? Коя историческа фигура е с прозвището? Апостола на свободата. Не, аз го знам. Е, това до вечера ще да го чета, другарко. А, бе, да, бе, аз го знам това до вечера. Айде, помисли малко. Апостола на свободата. Това е Васил... Васил Василев Зуйка. По-стар Васил. По-стар. Васил, да, Васил Найденов. А те па са набори. Васил не. Михайлов. Васил не, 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 не. Васил Михайлов. Шта, бе, не Васил Бошков. Не. А той не е тука, па, майче. Той, да. Знам, последен шанс. Да. Васил, айде бе, айде бе. Васил, който не е от ЦСКА, ами е от... А, Лудогорец! А, Васил, Васил Лудогорец! Васил. Не знам. Какво викаш в коридорите по цял ден, бе? Саболевски. А, ето. Значи е Васил... Васил Саболевски. Без само. Кое? Без само. А, да, Васил без Самолевски. Браво! Някой да има пистолет! Браво! Дайте ми да се гръмна направо! Пистолет, нямаш ли пистолет? Ами имам, разбира се, най-вършка, ще спреш ли да говориш, бе? Да го донеса ли? Е, ще бъдам да угърна, да имаме замерва да ме биете тук. Костатин! Да! Въпрос! Заради това, че подсказваш! Ще напиша мръсна дума на чина. Тука вече няма да сбъркаш между другото. Не драсте по чиновете, ще извикам бащата да го бие. Рисуване, цензурни неща. Слушаш ли ме? Да, да, да. Така. Искам да знам. Тервел побеждава. Тервел побеждава. Арабите. На бокс. Поне това... Да, да, те са били. Битката на кой град? На града, на, нали, той побеждава на... Той ги побеждава. Той... На град, сега ще подскажа да, малко. Да, малко. Константин. Ето малко имам нужда. Ето малко. Константин. Аз съм Константин. Да. Не, бе, не, бе, не, бе, не. А, град... Как се казваш ти, добре? Константин. Ето, а, така, ми дай да изходим от Константин. Дай да видим. Изхождаме от Константин. Константин. Така. И града се казва... Константин. Да. Не. Константиново. Не. Константиново. Да, да, Константиново. Не. Е, пичове, и тебе почвам да прием зубър. Да. Добре, бе. Какво няма Азис? А, сега по-азийско не има. Пол! Пол! Няма пол! Така ми... значи е Константино... Константинопол! Константиноп... Константинопол! Константинопол! Аз и тебе те приемам, зубър! Да. И тебе те приемам! Зубър, бе! Факи! Е, много сме добри! Ау! Ще вземе шестици! Тебе ще вземе да ти харесаш, искаш още въпроси? Ау, само въпроси за мен! Бе, факи! Да, другарко. Кой е предлога? Има ли предлог в изречението? Коце, ела да пием. Не! Не! Разгеле! За какво е, ни е... Иди па да познай като... За какво ни е предлог, за да пиеме, бе? Да, са глупости. Рачков. Да. Последен въпрос, моето уче. Да, бе. Така. Самуиловите потомци, слушаш ли ме? Чакай да си отбележа тук. Концентрирам се, бе! Абе, не го закачай, бе! Добро на вънка. Напрегна се. Слушай! Я пак? Ей, аз стегнете, другарко. Да, другарко, кажете! Така, Самуиловите войници, слушай ме, какви са били те? Ми какви са били? Самуиловите войници. Шедове на Орхан Мурат! Не. Не, това не е верно, според мен. Ето, виж бе, виж бе. Че не е верно. Много знам аз кои са Самуиловите войници. Да, какви са били? Какви... Другарко, се... Сомнамбули! Да! Не. Ай, концентрирай се малко повече, искам да се концентрираш. Значи на 100 войника, малко кос. Да. На 100 войника един е бил... Един е намигал. 99 са вървели, 100 ти е намигал. Не. А, не е така. А, не си отпърваш. Гледай, бе. Тарикат. Сваляч е бил, сваляч. Глупости! Баровец, баровец, баровец е бил. Баровец е бил, баровец, баровец. Глупости, поне ми кажи столицата на Франция. Моля ти се, па, па, па. Ох, па, палатка, па, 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 палатка, па. Сядай, долу, че. Ох, не мога вече.
Добре, че съм аз записал. Какво да ви правя, бе? Какво да ви правя? Ти не спря да приказваш, бе. Дай си бележника. Какво да ви правя? Ще ви пиша една шестица. Yes! Да. Yes! Yes! Обаче, yes, ще си я разделите. Нали? А? Да. Това много ли е? Сметни си го. Това по колко се пада горе-долу на човек друга? Не иска повече да се занимавам с вас. Часа свърши. Чао! Дами и господа, аплодисменти за класната Албена Никола! Както и за моите гости, Косето и Фънки! Ти го помислих ли добра?